И здравейте пичове, аз съм Малки и сега ще играем Майнкрафт. Да започваме. Да знаете, аз направих някои неща в скрита камера. Не скрита, някои извън камера. И видях зомбите, които са с голден броня и едно зомби и един скелет ги видях и ги убих. Ако се питате къде е другата броня, тя е вътре в тестове. Имам, както помните, и айрон каска. Също ето и тук. И сега сигурно се питате защо не съм сложил айрон каската. Защото тази голден каска е енчантнат и е съвсем също като с айрон каската. Само че по-бързо се хаби. Затова на мен лично ми харесват повече енчантнатите работи. И знам, че инструментите са ми някакви леко тъпички. Ма сега мисля да отида за каблстоун. Също както и си направих чаркол. Ето. Търсих дърво и така. Сега ще отида за каблстоун, само да изляга. Аз мисля да обера от някоя къща. Така. Ето тази лава е отвратителна. Добре, сега отивам за каблстоун от това хълмче. Копая, ще стигне. Така. Стигнахме. И така почвам. Поздравя, Лара каблстоун. Аре, бе. Каблстоун. Бах играла. Аре, гледай какво става тук, набъкана с гравел. Аз гледа най-после каблстоун. Хайде. Също да харесате клипа, дайте палец нагоре, пичове и пички. Ако обичате да гледат, да знаете, аз съм винаги на разположение. Не, базикам се. Одобрете клипа. За мен това е много хубаво. Ако ми го одобрите, ще е много хубаво, защото аз вложих много труд. Влагам много труд тези клипове. Но ви казвам само да го одобрите, ако ви харесва клипът. В момента снимам телефона. И мисля тук items. Да знаете, няма си читам нищо. Гравел. Знаете ли какво искам да направя? Само е това и е това и е така делете и се махат. Ето. Това е леко не по правилата, но по-добре ще отколкото да ги изхвърлям 2 часа. Да копаем още каблстоун. Защото той много ще ни трябва. Докато не почнем си правим айрон инструменти. И все пак. Мисля изкопа една малка стайчка. Това да изкопая, докато не ми се чупи кирката. Да не ми се щупи, да. Чупи като чупи. Добре, да копаем, това да го изкопаем.
И сме готови. Бързо се съби. Не е като Diamond кирка, ама ще преплуваме езера, реки, потоци, морета, хамбета, тумбета. О май гад! Боже, бас! Грозник, къде си бе, моите момче? Абе, къде си бе? О, колко кабел стоя. Почваме да правим инструменти, драги. Пръв път ще сме като цивилизовани хора. Къде има пръчки, е? Искал да си направя пръчки. Почи инструменти. Слънцето залазва. Да го правим скелета. Аз ще го правим. Така. Само да се намеся, че аз още съм в леглото. Имам клип. А той тук умря. Браво, цивилизован скелет. Не можа ми се навре в дума това. Бип! Да знаете, това беше цензурирано. Цензурирано. Така. Капнем. Само за колко време пипа. Добре, вече 7 минутки. Нека 12 минутки го направя клипа. Насладете се, хора. Боже, това много ме дразни. Да си го разпределя. Така. 1, 2, 3, 4. Така, тук 7. И тук 7. Окей. Искам да ги развъдя кравите. Тия... тук ще си взема жито. И ги развъдя с това жито. Колкото се може повече. Си имаме семейство край. Та пухта ще убия накрая. Много ме дразни. Как се наврява. Като паразит. Така. Той сме. Уверен, че ги привличаше. Да, спомням си, че кокошките ги привличаше това. Така. Дотиваме сега и дойдем и да ги разводим. Корена, каркори, още нищо не съм ял, гладен съм. Не виждате ли какви жертви правя за вас, приятели? Само заради вас. Обакана с малки крави. Паразит мърсен. Къде си е? Тук къде си ти, бе? Край пазар. Вече станахме 5 левел. Така, може да влияме по-елегантно. Аре, бейка е гъст такъв. Добре. Колко време е вече? 9 минутки. Добре. Мисля... Не знам. Само да изпоча.
Кажете ми, ако искате още клипове, аз ги правя. Не забравяйте да се абонирайте. Книжки. Гледам да се научим да четем и да пишем. Така. Айде, чупи. Добре. Сега да ги чупа 21 книжки. Ще направим една магия. Аре, гледай колко съм прост. Баси така, тъшака съм. Колко съм прост. Как можах да го смачкам? Така. Едно, две, три, четири, пет. Имам и още книги. Библия. Имам сам грамотен. I'm грамотен. Добре. Напишете нещо в коментарите, ако искате някакви игри да снимам за телефон. Така, си направим тук 11 минути добре. Чакам да стане 12. Така, едно си трябва. Така. Аре го скатаваме. Направим още. Така. Аре, пичове. Довиждаме до скоро.